Здравейте, хора, аз съм Бърко ПРБГ. Днес ще правим, видео на Bed Wars и това ми е най-първото видео, където игра на моя нов таблет. Аз игра средата на играта, защото един приятел беше при мен и това го играхме. И затова сега тук малко по-напред е видеото. Вау! Разгубих! Окей, срещу Пинк. Къде е Пинк? Пинк. Target acquired. А, той е червен трябва. Т6. И то ми е нека... О, не. Чакай, това е наш. Окей. Отиваме сега тук при нашата база пак. Купувам си някакъв пауър. И после мисля, че трябва да отидем пак в нашата база. Хора, там построих и ни дури плачки, защото нямах плачки. Постарабаше пак да се върна. Той къде е нашия? Той се стои там горе. Той се строи цяла база тук направо. Аз искам да взема обсидиан. Каче. Gmail. Стига. Хора, червен искаше да ни бие. Никой не го ли удари точно сега? Golden apple. Не, тук. Какво е? Sharp! Oh my god! Аз искам да вземам обсидиан. Чакай, трябва да вземам почки. Окей, той не остави, и аз го оставих. Перфект. Виждам червен. Емрод, тук има емрод. Окей, взехте. Окей, червен е без лего. Срещу Gmail, хора. О, те са там. Те са абсолютно там. 5, това стига. Не стига. Нас не трябва обсидиан. Сами трябва да си напрапикат. Окей, обсидиан. Къде е обсидиан? Ето обсидиан. Не. Точно ще да кажа, окей, само трябва да убием още един на мен. Окей, аз не мисля, че съм сега там почва. Хелстоун. Това пък какво е?
4. Стига, стига! Треба бързо да направя нещо такова. Мистер Дундум идва. Това не е добре. Идва! Обсидиан, обсидиан. Окей, всичко е в обсидиан. А той има пауърбол. Не ме ми трябва пауърбол. Е, аз по нямам абсолютно нещо. Какво най... Окей, 6. Окей. И добре хора, ето. Паднах на игра, нищо не е станало. Просто тук съм се събирал, отидох един път в средата, взема малко зеленища. И така че да. Диамантен меч. Сега ще си купа Invisibility. Това ще го сложа тук. Това тук ще го сложа това. Ножица нямам. Ножица. Не, Макс. Наков мой. 4. 5. 6. Окей. Имам инвизибилити. Окей. Този там, това какво е жълт? Бял, бял, червен и син. Окей, аз имам за син. Че си нямаше много добре неща, си спомням. Поне аз това си спомням. Сина е там. Мисли, това син ли е? Това е си. Те Target Acquired. И хора, нарочно се казвам Патрик Джуниор. Това просто трябва да е шега. Това ми трябва да още инвизибилити. Инвизибилити, а така. Инвизибилити. И инвизибилити. И инвизи... Последното. Визибилити. Колко имам? 9? Окей. Вин кой мен ще ме победи. Той иска да отиде при нас? Окей, не съм знал. Той да не е тук, са да ни... Окей, не.
Това няма ще да е добре. Почна инвизибилити. Армах. Данг, данг, данг. Окей, колко имам? Още. А, нямам повече. Окей, сега трябва да взема е това. Ето това е. И после трябва да се бия. Пощане инвизибъл и ще се бия. Чакай, не исках да сложа там шарп или какво-то се падна. Окей, хора, малко ще поиграем Roblox. Аз явно без да искам, някак си съм спрял клипчето. Така че да. И сега тук ето играя. Една игра, така че да. На Roblox. Така че. Точно почна играта. И аз се опитам да махна това в средата, където е, че дразни, никой не може да си отива тогава на там, където си иска. И още тук. Не така, о, не е там. Не е точно там. Не е точно там. Не е точно там. Чакай, хора! Драго. Не! Атака! Окей. Green team has been eliminated. Blue team has been eliminated. Какво правите? Кайна. Хелфа. Шневелкен. Къде Така. Тук ще трябва да си пусна бомбата. Бомба. Там е отбор. Ред. Бам! Хе-хе. Аз ли не? Аз бех грин. Аз. Махам човен. Чус, чекпоинт. Your team has been eliminated. Не! Окей, чао, хора.